Слава да бъде на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на Святото Ти име, Отец, Син и Святия Дух. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ Исус Христос и Те молим, Отче, Святи и Праведни, погледни милостиво към нас. Помилувай ни, благослови ни, очисти ни, освети ни, утеши ни, насърчи ни, изцери ни, и спаси ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Тази вечер ще си спомним за Твоите кръстни страдания. Господи Исусе, помогни ни с страхопочитание, с страх да стоим пред Теб и с благоговение. Господи, да си дадем сметка пред кого стоим. Молим Ти сега, бъди с нас в това наше събрание. Имаме нужда от Твоята сила. И затова Те молим и посети това събрание със сила отгоре. Молим Те да бъдат парализирани всички нечестиви духове, всички магиоснически сили, всички сатанински сили и да напречат на това богослужение. Да бъдат парализирани и изгонени от територията на това място. Молим Те, освети това място. Там, където събираме, Ти присъстваш, и Твоето присъствие освещава всичко. Там, където Ти обитаваш, там, където обитава живия Бог, всичко се освещава. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Благодарим Ти, че вече си дошъл. Прости ни, че закъсняхме вече. Молим Те, Господи, бъди с нас, бъди в нас, Господи. Бъди с нас, Души Святи. Слава да бъде на името Ти! Ръководи това събрание. Ти знаеш, че тук идват хора с проблеми, с нужди, измъчвани. Господи, ние Те молиме да действаш със сила. Свиши отгоре да действаш и да развързваш, да освобождаваш насилваните от дявола, както това правеше, когато обикаляше Юдея, Галилея и Самария и развързваше насилваните от дявола човечи. Господи, ние Те молиме да опазиш Църквата си в България от лъжехристи, от лъжливи учения, лъжливи учители, от лъжливи религии и от такива, които не жалят Божието стадо. Ние Те молиме, Господи, да опази страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от пожари. Господи, не знаем ли какво става в Русия, но Те молиме да изпратиш изобилен дъжд и да потушиш пожарите в Русия, защото има вероятност. Може би, Господи, това, което ми откриваш, че е възможно там да има някаква голема авария и по целия свят да се пръсне радиация. Ние Те молиме да изпратиш дъждове над тайгата и да унищожиш и да съсипеш пожарите. Молиме Те, Господи, да опазиш църквата си в България и в целия свят. Молиме Те за нашите сънародници. Господи, благослови ги там, където са. Молиме Те за сестра Иванка, брат Ради в Гърция. Молиме Те, Господи, за брата и сестрите в Италия. Молиме Те за тези, които ни се обаждат от Англия. Бъди с тях, пази ги, Господи, да не се захвати с лъжливи учения. Молиме Те да ги пазиш от всякакво зло и да им помагаш на всички наши сънародници, които са отишли атеисти да се върнат разколебани атеисти, които са отишли разколебани атеисти да се върнат утвърдени християни в България. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те, благославяй всички събрания, където двама и трима. Тази вечер ще се съберат в Твоето име и ще призоват Твоето име. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, пази ни, да не се отклониме ние самите в много мъдрувания и така да се отклониме от Божието Слово, от верния и чистия еталон, с който трябва да сравняваме всичко в нашия живот. И откровение, и видение, и сънища, и тълкование, и всичко да бъде сравнявано с Твоето вечно Слово. Молиме Те да ни ръководиш, Души Святи,
Имаме нужда од Твојата пряка директна раково, пряко директно раководство в това събрание. Амин. Господи, Ти знаеш, че ние вярваме на видение, откровение, съновидение, тълкование и други неща, които Ти даваш за църквата, давал си и ще продължаваш да даваш в църквата си на ония, които вярват в действията на Святия Божий Дух, в дарбите на Святия Божий Дух, в служенията на Святия Божий Дух. Слава да бъде на името Ти! Бъди с нас, ръководи ни и помагай ни! Господи, благословено да бъде името Ти! От сега и до века поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин! 517. Докато е намерен, значи като каза, идвай със сила, дойде този стих ми се припомни. Божието царство не е думи, а сила. Божието царство не е думи, а е сила. Ами, молете се за сила. И още нещо. След. И като спомена Русия, чувам така, Русия тире наказание. Русия тире наказание. Извинявам се, че ще го кажа. Един руснак, Димитрий Пиженко, ми каза, че той е бил в тайгата. И там в тайгата, като ходиш 30-40 км, намираш човешки скелет. Там са ги пращали, пускат ги в тайгата и оттам излизане няма. Ако не си с водач, не може да излезеш от там. И вътре из тъгата, вика, е пълно с човешки скелети. Пред Бога го говоря, Димитрий Пиженко ми го каза. И там може би сега кръвта на тия хора, вика, за отмъщение. А 84-та година Господ даде откровение на баща ми. Небето полага старание за спасяването на Русия. Молете се за Русия. Обаче много християни са най-жени срещу Русия. Има руснаци и руснаци. Има руснаци антихристи. Има руснаци наши брати и сестри, които там може би гинат по тъй град. Има американци и американци. Има наши брати и сестри, но има и антихристи, и сатанисти в Америка. Нали? Така че, нали, казвам нещо, очудиме това, което Антон Тодоров е открил в записките на Димитър Благоев. Русофилството е психическо заболяване. И русофобството е психическо заболяване. Разбирате ли какво е казал Димитър Благоев? Това е отклонение. Не може изобщо да мразиме руснаците. Не може изобщо да бъдеме против. Или пък само, що ме руснак, край, то е ангел. Нали може? Но сме длъжни да се молим. Нали? Спомням си това, Господ. Небето полага старание за спасяването на Русия. Значи Русия грози опасно. Какво трябва да направим? Там има милиони наши брати и сестри. Четете, гледайте по интернет. Вижте такива руснаци, които са били по Сибир, по концлагери, как са ги мъчили, по 50 години са били, по 30 години по Сибир, по концлагери и са издържали на вярата. Това са наши брати си, те ще светат небето. И сега Русия има проблем. Америка и предлага помощ, но Русия мълчи, защото не се знае какво е там. Не се знае, затова не приема помощта. Пък американците подозират, че има нещо и затова искат да им дадат помощ. Но когато некои е в потеснение, ето сега, дава се на брат Христо, наказание. Това е наказание. Ама ние се молиме, милост Господи. Милост, там има хорица, които нали, казват, не може да дишаме от този дим. Задушаваме се, умираме, не може да дишаме. А това, ако ние сме там, значи трябва да се молим, Господи, дай един тъж там върху тази тайга, да върти облаците от океана, прати ги там в тайгата и за него е толкова лесно. Ние сме тук в България, стана пожар,
тука надолу, под Желето, знаете, нали? Миналата година ли беше? Пожарникари се натрупаха, пожарникари, обаче, като присна един дъжд една вечер и пожара свърши. И началника на пожарната призна си, човека казва, много се потрудихме, ако не беше тоя дъжд, едва ли щехме да угасим пожар. А Господ, мой един дъжд, да оправи нещата. Така че, нека да се помолиме за дъжд в тайгата, Господ да не само там. Пожарите, които вилнеят в Португалия, също да се молиме, Господи, тия хора там си задушават Португалия, моля ти си, дай дъжд от Португалия. Ама не заслужават. Ама моля ти се и ние не заслужаваме. Ама опази и България от такива бедствия. И като се молим и за другите, Бог ще опази и нас. Така, колко беше? 517. Sure.
Să
14. Amen.
А Стефан, изпълнен с Дух Свети, като погледна към небето, видя славата Божия Исуса да стои отдясно на Бога. И каза, ето виждам небесата отворени и Сина Човечески да стои отдясно на Бога. Но те, като закрещаха с висок глас, затулиха ушите си единодушно, се нахвърлиха върху него. И като го изведоха вън от града, хвърляха камъни върху му и свидетелите сложиха дрехите си при нозете на един момък на име Савел. И хвърляха камъни върху Стефана, който се молеше и думаше, Господи Исусе, приеми духа ми. И като коленичи викна с висок глас, Господи, не зачитай им този грех. И като каза това, почина. А Савел одобряваше убийството му. В ония дни се дигна голямо гонение срещу църквата в Йерусалим и всички, освен апостолите, се пръснаха по страните юдейски и самарийски. А Стефана погребаха благоговейни човеци и го много оплакаха. Савел пък остеше на църквата, като влизаше по къщите и влачеше мъже и жени, предаваше ги на затвор. Ония прочие, които се бяха разпръснали, ходеха и благовестваха Словото. А Филип слезе в един самарийски град и проповядваше там Христа. Народът единодушно внимаваше на това, що говореше Филип, понеже чуваше и гледаше какви чудеса вършеше. Нечисти духове с голям вик излизаха от мнозина, които бяха хванати от тях, а мнозина, разслабени и хроми, се изцериха. И голяма радост биде пълния град. А в града имаше един човек на име Симон, който преди това правеше магии и смагаше самарийския народ, говорейки за себе си, че е някой велик човек. Неко го слушаха всички, мало и голямо, и казваха, този е великата сила Божия. А слушах го за това, защото доста време бе ги смайвал с магиите си. Но когато повярваха на Филипа, който благовестеше за Царството Божие и за името на Исуса Христа, кръщаваха се и мъже и жени. Повярва и сам Симон и след като се кръсти, не се отделяше от Филипа. И като гледаше големите чудеса и лизби, що се вършиха, смайваше се. Като чуха апостолите, които бяха в Ерусалим, че Самария е приела Словото Божие, проводиха там Петра и Йоанна, които слязоха и се помолиха за тях, за да приемат Дух Свети, защото той не бе слязал още нито върху едного от тях, а само бяха кръстени в името на Господа Исуса. Тогава възлагаха върху им ръце и те приемаха Духа Святаго. А Симон, като видя, че Дух Святи се дава чрез възлагане ръце апостолски, донесе им пари и рече, дайте и мене тая власт, да комуто възложа ръце да приеме Духа Святаго. Но Петър му каза, среброто ти да погине заедно с тебе, задето си помислил, че с пари се добива дарът Божий. Ти нямаш дял ни жребие в тоя дар, защото сърцето ти не е право пред Бога. И тъй покай се за това си зломислие и помоли се Богу, може би ще ти се прости помисълът на твоето сърце. Понеже те виждам изпълнен с люта злъч и окован в неправда. А Симон отговори и рече, помолете се вие Господу за мене, та дано ме не постигне нищо от това, що казах. Те пък, след като засвидетелстваха и говориха Словото Господне, тръгнаха обратно за Йерусалим, проповядвайки Евангелието в много села самарийци. А на Филипа ангел Господен каза, стани и тръгни към юг по пътя, който води от Йерусалим за Газа и който е пуст. Той стане и отиде, ето един етиоптянин с купец, велможа на Кантакия, етиопска царица, пазител на всичките и съкровища, който бе дошъл в Йерусалим на поклонение.
Връщаш се си, седнал в колесницата си, четеше пророк Исаия. А духът каза на Филипа, доближи се и се допри до тая колесница. Филип се затече и като чу, че той чете пророк Исаия, рече, разбираш ли това, що четеш? Той отговори, как ще мога, ако някой не ме опъти? И помоли Филипа да седне и да се качи и да седне при него. А мястото от писанието, което четеше, беше това. Като овца наклане, без заведен и като агне, и както агнето е безгласно пред своя стригач, тъй той не отвори устата си. При унижението му той бе лишен от праведен съд, но рода му кой ще обясни, защото се отнема живота му от земята. Тогава скопърцът заговори и каза на Филипа, моля те, за кого говори това пророкът, за себе си или за други го някого? Филип отвори устата си и като начена от това писание благовестимо за Исуса. И както си вървяха, по пътя стигнаха до една вода и скопецът рече, ето вода, какво ми пречи да се кръстя? А Филип му каза, ако вярваш, от все сърце може да се кръстиш. Той отговори и рече, вярвам, че Исус Христос е Син Божий. И заповяда да спрат колесницата, па слязоха двамата във водата, Филип и скопецът и кръсти го. Когато пък излязоха от водата, Дух Свят излезе върху скопеца, а Филипа грабна ангел Господен и скопецът го не видя. И радостен продължи пътя си. А Филип се озова в Азот и през дето минаваше, благовестеше по всички градове, докато стигна в Кесария. Амин. Амин. Да, може да седнете. Не можем, трябва да ги свързваме, защото Павел одобряваше убийството на дякон Стефан. Тук ще започна с нещо, което препоръчвам ви тази книга «Суеверия сред днешните християни». Пълно е със суеверия сред днешните християни. Суеверия сред днешните християни. Чудесна книга с едно малко изключение. Едно малко изключение да ми простат двамата архимандрити, но ето какво казват те, а иначе е чудесна книга. Такъв е механизъмът на бесовските предсказания, които демоните представят на сън на лековерните християни. А целта е проста, да му спечелят доверието. Довери ли се човек на сънища, демоните започват чрез тя да го управляват. Незабелязано и все повече го увличат в мрежа. Затова и свещеното писание казва, като цитира тук една неканонична книга. Празни и лъжливи надежди има от безразсъден човек и сънища бълнуват от крилят глупаците. И на друго место. В основата на доверието към сънища, видения и откровения стои тънката гордост и самомнението на човека, който отваря достъп до тъмните сили към душата си. Бесовете имат възможност по Божие допущение да приемат образ на ангели, на светци и дори на самия Христос. Това те правят със цел да измамят лековерния християнин. Ами сега, какво да кажем за видението на дякон Стефан? От дяволите ли? Как мислите? Ами сънът на Соломон? От дявола? Помните ли? Какъв беше съня? Какво поиска Соломон? Ни богатства, ни слава,
поиска мъдрост. Ами сана на Йосиф, а сана на фараона, ами сана на хлебара, на виночерпица. Това е Стария завет, нали? Ами виденията на апостолите, Исаия, Езекиил, Данаил, Навуходоносор. Ако извадим сънищата, виденията, откровенията, какво ще остане Библия? Какво ще остане Библия? Иначе чудесна книга, но не може да се говори така. Бесовете дават сънища, видения, откровения. Има сънища от Бога, има сънища от плътта, има сънища от дявола. Има видения от Бога, има видения от дявола, разбира се. Но не може всичко да се измете и да станеме книжници. Ако нема видения, откровения и дарби, ставаме фарисеи и книжници. И цитираме отделни стихове, обаче сме много далече от истина. И какво става тук сега? Значи трябва да задраскаме и това видение на дякон Стефан. А в Новия Завет какво да говорим? Сънищата на свети Йосиф, земи, жената, заченатото от Святия Дух. Земи детето и жената и бягай в Египет. Върни се обратно, тия, които търсиха живота му, измреха. Сънища на Йосиф. И да не ги не вярва. Апостол Петър вижда плащаница и чува глад. В тая плащаница има много нечисти животни. Петре, заколи и аж. Никога, Господи, нищо нечисто не е влизало в устата ми. Това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не читаш. Да го махнем ли от Библия? Апостол Павел вижда един македонец, го кани да отиде да му помогне. А цялото откровение на свети Йоан Богослов, да го махнем ли от Библия? Да го махнем ли? Еми не може. Не може, затова книгата е чудесна. С това изключение. Нали? Нека ми простат двамата архимандрити. Чудесна книга. А не може да се говори така. В основата на доверието към сънища, видение и откровение стои тънката гордост и самомнение на човека, който отваря достъп до тъмните сили към душата си. Бесовете имат за възможност по Божие допущение да приемат образи на ангели, светци и дори на самия Христос. Това те правят с цел да измамят лековерните християни. С други думи, ела си завикни. Виденията на целия свят има видение, откровение, Господ ръководи своя народ. А това видение за дякон Стефан да го задраства. Не може. Не може. Така че ние вярваме в видение, откровение, съновидение. Ми тогава да махнем и тия пророчества и това, което е станало на 50-ница. Какво казва апостол Петър? Старците ви ще сънуват сънища и младежите ще виждат видения. Да ги задраскат. Не може, защото братята православни казват, че не може, че дяволите ще ни дадат сънища и видения. Благодаря на Бога, че аз стоя тук между вас жив, защото повярвах на един сън. Нямаше да бъда жив, ако не бях повярвал. Нека да ме чуят братята православни и тия архимандрити. Преди 50 години, точно преди 50 години, трябваше да пътувам от Сантяго за София със самолет на Air France. Извикаме посланника на Народна република България и ми казва, ако ти желаеш, ще ти удължа командировката с 10 дни, защото трябва да оправиш тук една машина, няма части за нея, докато дойдат. Защото писахме до вашите началници, но те отговориха, Петър Велев, веднага да се върне в България. И аз му казвам,
утре сутринта ще ви кажа дали оставам, дали се връщам. Защо? Защото реших да се моля вечерта и да питам Господи да се върна ли или да остана. И когато се молих, видях от небето, в небето една златна корона. Друго не виждам, само корона. Тук също видях във видение Господ Исус Христос, но лицето му не виждам, само короната, защото лицето му е като слънце. И чух глас, веднага се върни в България. Отидах и казах, връщам се в България. Те тичаха, искаха там, пращаха, искаха да говорят, чакаха отговор, но аз и знаех, що Бог е казал, връщам. След 10 дни, самолетът, с който трябваше да остана, ако бях се съгласил, тръгва от Сантяго, минава през там Кито, Богота, Каракас и тръгва, излита от Каракас и целият град Каракас е така като на една планина, наклонена местност, къщите и блоковете, виждат в океана самолета на Air France се запалва и пада в океана. Ако бех не послушал небесното видение, нямаше да ме има тук. 50 години Господ ми удължи живота с това послушание, повярвах на това видение. Не може да се говори така. Не вярвайте никакви видения, никакви откровения, не вярвайте. На кого да вярваме? На ченгетата от Държавна сигурност. На тех ще им вярваме редовно. Защо не искат да вярваме? Точно за това не искат, защото от Святия Дух открива какво става. Идва нов работник и директора казва, този работник искам да го научиш ти какво знаеш и какво можеш и той да знае и да може. Викам, лесно е само ако не го мързи, ако е мързалив, нищо не става от него. Той трябва, каквото му кажа, да го прави, за да се научи. Трябва да го прави. И същата нощ сънувам сън. Новия работник е капитан от контраразузнаването и е пратен специално за теб. Кажи му да се покае, защото е извършил две убийства. И ако не се покае, ще умре от инфаркт. Мислите ли по това време, по време на комунизма, да отида да му кажа да се покае на един служител на Държавна сигурност? На горница ми беше, ама Господи, ти поемаш, ти ми казваш, ти ще ме пазиш. Отивам и му казвам. Случвало ли ви се да сънувате сън и съня да се изпълни? Да, много често. Еми, аз ми сънувах. Викам, че вие не сте никакъв монтьор и няма да ставате никакъв сервизен техник, а сте капитан от контраразузнаването и сте пратен лично за мен. Тук да ме дебне. И той каза, виж какво, аз вярвам в сънища, но не вярвам във вашия Бог. Е, вие не вярвате в нашия Бог, ама той е Бог, в когото не вярвате, ми каза, че вие сте извършили две убийства и ако не се покаете, ще умрете от инфаркт. Много скоро ще заминете от инфаркт. И той се замисли и казва, а значи и другия е умрял. Значи и другия е умрял. Но се ожесточи, започна да хвали, панасен за сърцето и го закараха етока на руски паметник в болницата на МВ. Аз се моля за него, предлагам го. Между другото той ми разказа, като се ядоса и каза ми, а и баща ми е като тебе заблуден. Вие сте заблудени християните, никакъв Господ нема, нема, баща му е християнин, разбирате ли какво става? А сина антихрист. И аз се моля за него, Господи, вразуми го този човек. Един месец лежава в болницата, срещна ме в младост и вика, ела тук да те черпа едно кафе. Викам, добре, кажи, какво има. Бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Едва.
Да не разказвам и други истории. Сънища, видения, откровения. Ама тя Библията е пълна с сънища, видения, откровения. Как може да ги махнем и да ги изтрием? Да ги изтрием. Ами ако почнем да говорим за житията на светиите, ами свети Ефрем Сирин е повярвал и той е сънувал сънища. Ами други хора свети са повярвали по някакъв начин. Ели видени, ели някакво събитие, ели чрез обстоятелство. Да махнем всичко, нали? Не можем да ги махнем. Не можем. Затова ви я препоръчвам тая книга с... Е, с това нещо, видение сънища и откровение са от бесовете. Не може да се каже. Има и от бесовете. Човек, който е обладан, той ще има сънища от бесовете. Може да сънувате, гледате един филм по телевизията, легаш да спиш и айде, филма продължава в сън. Или нещо друго. Или много си харесал некое момиче там, некое ергенин и го сънувал. И аз питах една сестра, беше дала да се молим за... Иска да се омъжи момичето. И викам, абе, не си ли сънувал на некои младеща? О, брат Петре, колко съм ги сънувал, ама нищо не става. Защо? Ама защото си ги фантазира и си го мечтае това да стане. Но да отвърлиш видения, сънища, откровения, ами ти отвърляш половината Библия. Па цялата Библия е едно откровение. Тя е откровение. И какво става сега с Савел? Почва да гони християните. Обаче, вижте, ние трябва да приемем, че всичко това Бог го допуска. Бог го допуска, защото християните си бяха добре в Йерусалим. Те си седеха там, събираха си, молиха се, помагаха си. Обаче Бог иска, каза нещо. Бог каза. Какво каза на апостол? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Идете! Идете! А те не отиват. Те си седат в Йерусалим. А той каза, идете. И като не искат, айде. Пръснаха се и цяла Юдея и проповядват. И така научаваме тука, нали, че в Самария, в един самарийски град, дякон Филип, благовестителя Филип, защото има и Филип апостол, започна да проповяда и Бог започна да ги употребява. Вижте как употреби. Човеците решиха, че дяконите трябва, тия седем дяконите разпределят храната. Между тия дякони е дякон Стефан. А вижте какво прави Господ с дякон Стефан. Изпълни го със Святия Дух и започва да благовества и не може, никой не можеше да му противоречи. Вижте следващия дякон какво прави. Почва да благовества и големи чудеса и знамения стават с него. Но там в Самария има един магьосник. Така че не се очудвай, че е възможно и на Булина ливада да има един-двама магьосници. Но ние трябва да ги предупредим, че ги очаква страшна гибел. Втора смърт. Втора смърт, така пише в 21 глава на Откровението. В огненото езеро, което е втора смърт, ще бъдат магьосници, лъжци, ония, които обичат лъжата, блудници, прелюбодейци и така нататък, които не са се покаяли. Защото в 19 глава от Деяния на апостолите четеме, че магьосниците в Ефес се покаяха и изгориха книги на стойност 12 500 сребърници. Дали аз съм правил сметка там, поред сребърника и драхмите, какво представлява. Юда предаде Исус за 30 сребърници. А тия човеци не се посвениха да изгорят книги за 12 500 сребърници. А малката бойка има един куп книги
и ги държи там тия боклоци в къщата си и се иска Бог да ги цари и се не се получава. И се не се получава. Разберете ме, а държите ли такива книги в дома си, атеистични? Между другото имах един сън, понеже тук нощеска сънувах, че с брат Джорди, брат Христо, сме някъде в някакво село и там имаме някаква задача, има някаква трапеза сложена, ние отиваме на трапезата, но в един коридор са наредени около 20 някакви същества. Човешки глави, без тела, с крила от раменете, обаче черни. И всичко е нападало на земята мъртви. Какво е това? Демони. Това са магиоснически демони, които ще бъдат изтребени, а и техните помагачи ще си събудят в огненото езеро, ако не се покаят. И затова ние ще продължиме в това отричане да казваме, когато се отричаме и приемаме мирния договор, в името на Отца, Сина и Светия Дух всички магиоснически духове да бъдат изтребени. Всичките магиоснически сатанински духове да бъдат изтребени. Айде да не кажем да се върнат на главите на магиосници. Защото големия окултист брат Томов казва, моля ви се, когато намерите магия, когато намерите яйце, или нещо вързано там и конци, вързано, не казвайте магията, се върне на магиосника, защото те много страдат. Магиосниците страдат. Не ги пърляйте в вода, течаща, не ги пърляйте в огъня. Че магиите се връщат на магиосниците, човека се грижи за магиосниците. Ами да не ги правят тия гнусоти. И така, ето, той е магиосник, върши чудеса. Върши чудеса. Магиосниците в Египет вършиха ли чудеса? Ами вършиха. Вършиха. Затова ние говориме. Пресявайте. Като видите некое чудо, пресейте го. Има ли полза от това чудо? Какво е това чудо? Нека фокус. Некой направил нещо. Ей, какво чудо направил? Да се смайват хората. Копър филт летял във въздух. Ами, преданието казва и, че Симон Магиосницка е хвърчал във въздух. Такова е предание. Обаче апостол Петър казал, Сатана постигва и той паднал и така загинал Симон Магиосницка. Не бива и да си помисляме, че можем с пари или с материални средства да спечелим благоволението на Бога, за да ни даде дарби или служение. Това нещо се казва в църквата симония. С пари. Плащаш на владиката и ставаш поп. Плащаш комитета и ставаш президент на един евангелски съюз. И това нещо се казва симония. И ония, които го вършат, са под проклятие. Под е това проклятие. Парите ти да погинат заедно с теб. Всички они, които по този начин търсят дарби и служения, загиват. Загиват по този начин. И какво стана сега? Нещо, което се проповядва и в евангелските църкви, че Святия Дух идва, православната църква официално го проповядва, че Святия Дух идва върху човека по време на водното кръщение. Но тук ние четеме, че какво стана? Християните беха кръстени във вода. Беха ли кръстени Святия Дух? Не. Ми не бяха. И какво пише тук? Защото така, и когато полагаха ръце върху те, и се помолиха за тях, за да приемат Святия Дух, защо Той не бе слязал още нито върху едного от тях, а само бяха кръстени
в името на Господа Исуса Христа. Тогава възлагаха върху им ръце и те приемаха Святия Дух. Какво стало? Беха кръстени във вода. Имаха ли Святия Дух? И аз питам тия православни учители. Всички антихристи веднага след 9 септември, всички убийци, всички, които гонеха християните, ония, които наредиха да се взриви църквата Света Неделя, избиха 200 невинни хора, всички те беха кръстени във вода. Имаха ли Святия Дух? Тия хора имаха ли? Тия беха безбожници. Те си беха кръстени вода, но беха безбожници. Какво става? Човеците искат да наредат Бог да го вкарат в рамка. Баптистите казват, ако се потопиш, нали, и Святия Дух идва в теб, когато приемеш водно кръщение. Тук виждаме, че не е така. Те бяха кръстени първо във вода. Обаче има и такива случаи, и точно в тази глава, с скопеца. В момента, когато скопеца прие водно кръщение, Святия Дух дойде върху него и го изпълни по време на водното кръщение. Еми, един път бива предварително човек може да бъде кръстен със Святия Дух, след това да приеме и водно кръщение. Какво стана в дома на Корнили? Имаха ли водно кръщение? Нямаха. И когато апостол Петър говореше, Святия Дух слезе и те започнаха да величаят Бога, да пророкуват и да говорят на нови езици. И тогава Петър нареди всички да се кръстят. Всички. Чуйте ме, всички. Не само бабите и дядовци. Всички. И тогава водното кръщение дойде след духовното. Затова не може ние да слагаме рамки на Бога, да му слагаме. Те така трябва да бъде, ако не е така, то не е истинско. Истинско е. Истинско е, защото Господ не може да го слагаме в рамки. И така Самария приеха Господ Исус Христос, повярваха и големи чудеса и знамения ставаха чрез ръцете на апостолите и чрез ръцете на дякон Филип. Тук също има едно чудо, да не вярваме в чудеса. Какво става с когато излязоха от водата, Дух Святи слезе върху египтянина. Веднага след водното кръщение. А какво стана с Филип? Грабна го ангел Господен и той се намери в Азот. Мисля, че от Газа до Азот е около 100 км. Как така се намери? Ами това какво е? Ами да не вярваме ни в чудеса. Ами какво е това? Ами чудо е. Обнесе го ангела и го занесе в Азот. И затова деяния на апостолите са пълни с чудеса. Докосни се до колесницата. Но вижте какво става тук. Святия Дух ръководи нещата. Святия Дух ръководи нещата. Иди, докосни се до колесницата. Качвам се във влака, пътувам за Долно Камарци, идва един офицер, капитан, сяда срещу мене, отваря си куфарчето, вади Библия и почва да чете. И аз питам, другаро капитан, разбирате ли това, което четете? Той се обърна. Абе, трети път ми задава този въпрос. Вика то, има го, викам там в Библията. В Библията го има. 8 глава от Деяния на апостоли. Разбираш ли това, което четеш? Викам, вярвате ли Бог? Абе, сега почнах да чета Библията. Защото не вярвах.
Обаче моята тъща вярва, дошъл някакъв си Питър Юнгрен от Швеция на площада, да я карам там на площада. Абе, викам, не отиде там, бе, това е нагласена работа. Ама не, бе, там стават чудеса, изцеления, даже скачат някои парализирани от колички. А, парализирани от колички. Той се еднал някой артист там и он се моли и той артист скача и почва да ходи и народа вика верва на глупост. Ма моля ти си, закарай ме. И аз се закарах, вика. Между другото, неговата тъща е от едно село Бургаско. Но там от Бургас я докарал тук. И отидах, вика, в градинката, там срещу Народния театър. И гледам там, наредили са такива болни с колички и там слушат по уредбите. И викам, е, това сега, това момче да стане. Как ще стане това момче? Това е изкривено целото и лежи там на количка. И като почнава, он я вика швед да се моли и това момче вика скочи от количка. И аз го гледам, а то не знае как да ходи, вика. То не е ходил. Ходи е така. И ръката напред и крака напред. И виждаш, че този човек не е ходил. Това не е изкуство. Аз го гледам около него, чуда се и питам там той, бе, това момче ходеше. Как се ходи, бе? Той изобщо не е ходил. Моите очи го видяха. И сега започнах да чета Библията. Викам, почти остави Стария Завет, почти от новия, па после ще четеш. Да може да повярваш Исус. Минаха доста време, години, и на една конференция в НДК-то го виждам същия човек, само че цивилен. С една жена и две дечица. Здравей, какво правиш? Повярвах и жена ми, и децата, идваме, вика, на църква. Съгласни ли сте, че чудесата помагат хората да повярват? Ами, не може да ги отречеме чудесата. И да кажеме, какво е това чудо. Така че, когато видите, че отвори някой Библията в рейса или в трамвай, или питайте го, разбираш ли какво четеш? Вярваш ли в Бога? И така, един ден се качвам на бутонец. Една жена седна срещу мене, извади си кърпата, сложи си я на главата, извади си Библията и започва да чете. И аз се питам, не я питам, направо и казвам, слава на Бога, сестра. Тя, слава на Бога, вярваш ли? Да, вярваш ли. Сигурно не е случайно, че е седна точно срещу мен. Убедена ли сте, че трябва да си покриете главата? Тя мисли, че аз съм от тия, дето искат да свалят. Вика, не бех убедена. Слушах нашия пастир, че няма нужда от покривала, защото покривалата ми била косата. Обаче Господ ми говори на сън и каза, искаш ли да чуя молитвата? Искам, Господ. Няма да те чуя, ако се молиш голого. Няма да те чуя. И от тогава не ме интересуват пастири, свещеници, взимам покривалото, слагам на главата и почвам да се моля. Това е един от примерите, които Господ ми показа лично на мене, когато се разправяхме с тия пастирите на 50-тини църкви, покривалата трябва да се свалят, това е ориенталщина, само в Ориента се покрива, защото там имало прах и да не си напрашат косите, глупости. И като отидах в Израел, даже слушах една американка, антихристка, изговори от НДК-то, само проститутките в Израел си покриват главите. Какво е това? Хула! И аз отидах в Израел. И имам снимка на пазара на еврейски жени, всичките с покривки, стари, млади. Това проститутки ли са?
Защо го казва? За да уязви хората, които се покриват, нали, да ги... А това е метода, начина на антихристите да ожилват християните. Нали, попитали един антихрист, бе, как успяхте да обезверите българите? Ами за сериозните неща говориме несериозни вицове, мърсоти и хората се отдръпнах. Някога, като се качахме в колата, дядо ми се прекъстваше и каза, айде Боже пред нас и ние по Тебе. Среща ни някой селяни ни казва, добра среща, дедо Стояне, да ти даде Господ здраве и живот, дал ти Бог добро. Той върви там, вървиме ние и некъде някой копа или оре, помага Бог, комши, дал ти Бог добро, да си жив и здрав. Така беше, когато бех дете. Като дойде комунизма, той продължи. Дал ти Бог добро. И някой комунист. Дал ти Господ камъне. Аз съм го чул това. Дал ти Господ камъне. И те млъкнаха хора. Почнаха да се подиграват, да говорят гнусоти по адрес на Дева Мария, по адрес на Исус и хората, някои се обезвериха, оплашиха се и така нататък. И сега, сега резултата е плачевен. Чудат се как да се справят с децата. Чудат се, ама не може. Нема друг начин, освен начина, който предлага брат Димитър Ярчев. Ето, това е начин. Вероучение. Вероучение. Съжалявам. Имах разговор с 50-те пастири, те ми казаха, че никъде в Европа не имало вероучение. А Мирослав ми се обади от Германия и казва, благодаря на Бога, че моите деца учат вероучение. Защото в Германия има вероучение. България няма. Защо? Защото... Знаете ли защо? Защото питаме един румънски свещеник. Абе, защо вие румънците си запазихте вярата, а ние българите се обезверихме? Защото, вика, вашите управници беха по-големи католици от папата. Какво искаш да кажеш? Те беха по-големи комунисти от Ленин и Сталин, вашите комунисти. Беха толкова ревностни да унищожат вярата, да унищожат религия. И сега, Олене. Това е, което става в България. Трябва да се молиме Господ да отвори врати. Радвам се на брат Димитър за неговото, за неговата вяра, макар че началници, такива министри казват, не може да има вероучение, обаче той казва, искаме задължително вероучение. И ние ще продължим да се молиме задължително вероучение. И така, ако Святия Дух ви води, вие видите, че някой отвори Библията, да говорете го, вярваш ли Бога? Вярвам, и аз вярвам. Какво да правим и с такива, които са току-що повярвали? Четете Божието Слово. Четете Новия Завет, четете Псалми, четете и се молете, Господ ще ви ръководи. Защото започна ли една работа Святия Дух, Той ще я изкара до край. Той ще я завърши до край. Само да бъдем послушни. Само да бъдем послушни. Той е сън, който сънувах, нали, понеже говорим и за сънища, сънувам, че пред мен стои едно болно момиче и ми пита какво трябва да направя, за да получа изцеление от Бога. И аз си отговарям. Трябва да послушаш това, което ще ти кажа. Без да философстваш,
без да умуваш дали е правилно или не е правилно. Това, което ти кажа, ако ти помислиш, че не е правилно, няма да получиш царство. Няма да получиш царство. Какво е това? Послушание. Послушание. Елисей какво каза на Неман? Иди се потопи 7 пъти в Йордан. И той какво каза? Глупост. Как се потопява в тази мътна вода? То няма ли бистри води там? Авана и Фарфара в Сирия, че тук да се топа в тази кална вода. Няма да се топа. Какво е това? Непослушание. Много християни се лишават от церение точно поради непослушание. Те почват да философстват, ама не е така, трябва да бъде иначе. Има нещо, което в Библията е записано и което ние трябва да го направим, за да получим и изцеление. И то е много просто. Първо, болният да се моли. Болен ли е някой, нека да се моли. Второ, ако няма резултат, след като дълго се моли, да се обърне към дарбите. Защо са дадени дарбите на Святия Дух? Ами за църквата. Да повика църковните пресвитери или брата и сестри, да положат ръце върху него, да се помолят и да се помолят думите на Исус да се изпълнат. А повярвалите ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. И те ще бъдат здрави. Ако това, който полага ръце, вярва, и оня, който му се полагат ръце, вярва, Господ сигурно ще изпълни обещанието. Ако двама се съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде дадено. Но ако единия не вярва, а другия вярва, няма да стане. Няма да се получи. Значи двамата трябва да вярват. И още нещо има. Църковните пресвитери да го помажат с масло, Господно име, и молитвата, която е основана на вярата, тая молитва на тия църковни пресвитери трябва да вярват, че този човек ще бъде изцелен, ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. И продължава едно изречение, което евангелските християни изобщо не искат да го... Никъде не съм го чул да се проповядва. Изповядвайте един другиму греховете си и молете се един за друг, за да се изцелите. Защо не се проповядва това изречение? Защо се отхвърля от евангелските проповедници? Защо? Защото православните и католиците се изповядвали. Еми, те изпълняват писание. Ама те се изповядат на папата, изповядат се на свещени. Където ще да се изповядат, изповядват. А на тебе защо ти е трудно да изповядаш греховете си? Ами защото си се възгордял, братко. Защото си мисли, че вече си станал светец. И ти не можеш да си изповядаш греха. Не можеш да кажеш грешен си. Не можеш. Ако то го кажеш, ти олеква и Господ те изцелява. Пред Бога ви говоря, има няколко сестри, които беха болни от рак. Признаха и казаха, изневерявала съм на мъжа ми. Здрави са и днеска. Бог ги изцели. Една от сестрите, болна от рак, от правед, ме извикаха там, Господ, изневерява ли си на мъжата? Не съм. И Господ ми каза, изневерила е на мъжата. Не е вярно. Изневерила и мъжът се казва Милчо. А, познавам Милчо, ние сме приятели с него. Изневерила е на мъжата. Не съм. Умра. Няма да бъде се. Ама молиха си за нея пастири, ама молиха се, ама от много църкви и цяла България. Отиди си. Защо? Защото трябва да се изпълни Словото. Трябва да се изпълни това Слово. Трябва да се изпълни това Слово.
Има и говорящо слово. И то е, когато Господ каже нещо на некой и ние го повярваме или го отхвърлим. Такова говорящо слово аз съм получил от небето и то се казва мирен договор на грешника с Небесното царство. И в това говорящо слово аз чух Божия глас от небето, който казва: какво държиш в ръката си? Мирният договор на грешника с Небесното царство. Това е универсално лекарство против всички болести и рака. Който неформално, а от сърце го приеме, ще бъде изцелен от всяка болест и от рак. Който обаче не го приеме, а отхвърли това мир, хиляди човеци да се молят за него, няма да бъде изцелен. И аз сега познавам, хиляди хора се молиха за някои хора и те не получиха изцелен, защото отхвърлиха мирния дом. Защото казаха това измислица на Петър Вел. Каква е тази измислица? Да се помириш с Бога. Какво казва апостол Павел? От Христова страна ви моля, помирете се с Бога. Как да се помирим? Като си кажем греховете и го помолим да ни ги прости. Това е помиряването с Бога. Няма друго помиряване. И затова аз вярвам, че в това събрание ще има и царение от сериозни заболявания, защото някои хора вече вярват и вкусиха, и опитаха, и видяха, че когато изповядат греховете си, когато сключат мирен договор с небето, когато се отречат от наследствената обремененост, Господ ги милва и ги благославя. И сега ние ще се молиме, тук дойдоха, тук ли отидеш ли си? Максим си отиде, май. Максим е навън. Вънка, добре, се молиме за Максим, за Сашо се молим, за други хора. Има наследствена обремененост, която прече. Обичам родителите, обичам прародители, но се отричам от греховете. Ако пък знаеш, ако знаеш, нали, някои грехове трябва да ги отхвърлиш и да кажеш, не ги одобрявам. Защото Исус казва, не го казвам аз, който обича баща или майка повече от мене, не е достоен. Не е достоен. Но много хора ги е страх да кажат, отричам се от греховете на родители. Защото мислят, че ще обидят родителите си. Няма да ги обидят. И не ви трябват греховете на родителите, на бабите и на дедите. И изобщо не ви трябва. Отричайте се. И ние ще направим това отричане сега след малко. Нали? Съгласни ли? Да. Съгласни. И като се отричаме, ще се молим и ще заповядаме. И аз вярвам, че това, той е сън, който имах тая нощ, маса дяволи ще падат и демони ще си отиват и ще бъдат освобождавани хората тук от демони. Нали, там. Не се притеснявайте, миналия, по-миналия път, тук една сестра изпищя там, нещо ние се молихме. Не се вълнувайте от това, от че нещо може да се случи. Радвайте се в тия моменти, вие се освобождавате. Ели като се молиме, може да губите равновесие, може някой да падне. И да паднеш и стане, но не е това падане. Ние виждаме, виждали сме, нали? И падат и стават, някой падат и си остават на изцерене. Важното е да приемеме този мирен пакт, който Господ ни предлага, да го приемеме от сърце и да кажеме, грешили сме, кривили сме пътищата Господни, не ни е въздадено. Сега искаме да изправим живота си, искаме да тръгнем по този тесен път. И нали, по въпроса за родословието, брат Георги ми даде напечатано, но да го проверим и да видим дали няма някаква грешка. На никаква цена не се съгласявайте, че
Мајката на Исус се родила Јаков, Јосиф, Симон и Јуда. Не се согласавате, това е ереса. И попадате под проклятие. Автоматично. Автоматично. Нема што да криеме. Трябва да говорим истина. Тая цеска ще ви кажа. Един от пастирите, който тя ги е родила. И щом каза тя ги е родила, разболя се и си замина. Няма играчка в тая работа. Няма играчка. Ето, двама пастири в Русе. Не ги освобождава го. Ние сме изследвали. Нищо не сте изследвали. Не сте изследвали. Вие сте чели лъжеучители. Наистина, Уилям Макдоналд е много голем учител. На 50-ните са му, те са негови поклонници. Фенер. Но и той говори една глупост. За пред, той пък предполага. Не е сигурно, ама аз предполагам, че Дева Мария ги е родил. Той пък предполага. Тие, които са написали библейски речи, професор Шиваров, не знам кой е прав, Велимин Пев и те, това са братята на Исус, тя ги е родил. Професори, нали сигурно знаете кой е кандидат за не знам какви науки, тя ги е родил. Ще видиш дали тя ги е родил, като затвориш очи. Тогава ще видиш. Защото е записано, там го пишем, там беше майката на Яков и Йосия. Това е другата Мария. А това се прави умишлено, за да се създадат бъркоти в църквата. Един да вика, тя ги е родила, друг да вика, не ги е родила и ние да се разправим. Но е важно на коя страна стоиш, защото това е камък за препъване. И тук се препъват маса хора. Маха са хора се препъват. И аз знам какво стана с тия, които се препънаха. Твърдеха и се караха с мене, че тя ги роди и се разведаха. Тия хора си разбиха семейството и се разведаха. Както искате, ние сме длъжни да говорим истината. Тук има няколко пелешки. Ще ги прочета, ще се молиме, ще се отричаме и вярвайте, че Господ е мощен и силен. Господи Исусе Христе, моля те, доведи моите възрастни родители до истинско сърдечно покаяние. Отвори духовните очи на сърцата им. Махни пелената от техните умове, освободи ги от дух на заблуда и фалшива религия. Събори техните неправилни крепости в техните умове на моя баща Илия и на майка ми Йола. Приведи ги към спасение и целение на телата, духовете, душите им. Помогни им да бъдат записани имената им в книгата на живота. На небето и те моля, Господи Исусе Христе, новороди ги и ги кръсти със Святия Дух и със огън, брат Веско. Брат Веско. Тука ли си, брат Веско? Баща му е православен, майка му е католичка, а той е евангелист. И сега той иска ги направи евангелисти. И иска ние да се молим. Аз съм сигурен, че и баща му и майка му са записани в книгата на живота. Но евангелистите си мислят, че ще бъдат записани само ако станат членове на 50-тия съюз. Но нема такова нещо. Но нема такова нещо. Щом те вярват, те са записани. И той се мисли сега, че нали, майка му е заблудена там, вярва на папата, че папата е непогрешим, а това не е верно, това е лъжа. Аз чета изявлението на папата там в Германия. Всички са грешихме, трябва да признаеме до един сме грешници. Къде пише, че папата не греши? Къде пише, че папата не греши? Той казва, че е съгрешил. Всички са грешихме. Сега, какво казва Исус? Извинявай, брат Веско, но трябва да говорим истина. Морета и суша прехождате един прозелит да намерите
И като го направите член на 50-ния съюз, правите го два пъти по-годен за гената от вас. Разбирате ли? Абе, говорете на хората за Исус, говорете им за Бога. Не дейте да им говорите ние евангелистите, ние православните, ние католици. Кои сме ние? Грешниците. Господ е Той, който изцелява, който спасява, който новоражда. Стефка, покаяние и целение. Молитва за покаяние на моя син Николай и снаха Донка от Роси. Ваня, изцеление по Божия стандарт. Слава на Бога! Изцеление по Божията воля и Божия стандарт. Да се помолим за Андреана с чупена ръка. Бог да помогне да заздравее правилно и без операция. Амин! Сестра Траяна, в Господа моля ви, молете се за мен и за детето ми, болене от шизофрения. Гладуваме. Трябва да я намерим и тая сестра Траяна. Предлагам работа на мъж, за мъж с електрообразование. Работата е измерване на ел-инсталации. Необходимо е да има шофьорска книжка. Телефона еди кой се, ако има такъв да търси работа, да се обади. Брата и сестри, да се молиме за брат Дахил, който в момента е на благовестие за здравето му и за подходящо съпруга. Амин. Брат Дахил трябва да тръгне и да почне да прави предложения. Как Господ ще му занесе и ще му заведе? Те момичета чакат него и да им предложи. И два ози ден при мен един брат. Да се молим за Господ да му даде съпруга. Али от една нова църква от младежите. Има ли момичета? Има много. Айде, кани ги. Кани я да излежеш на кафе. Ама не, и да излежаме на кафе. Ама не ми е удобно, ама не знам как. Ами ти нема как ще се ожениш. Как ще стане? Покания, ела да излеземе, харесва ти. Ма тя може да ми отреже. А, много ти е голема гордостта. Има една приказа за шопите. Пено, сакаш ли? Не те сакам. А, па я тебе идне. Ич не те сакам. И отия при другата. Сакаш ли ме? Не те сакам. И една ще каже, сакам ти, айде, готово. Как да стане сега? Ние се молиме, ма правете предложения. Ако ти харесва некоя момиче, некоя жена, направи, излезте с нея, покания, идете на ресторант, идете на кино, ако трябва. Има такива филми. Страстите Христови, некой друг филм. Ели, покания да дойде на нашата църква. И така Господ ще подейства. Не може, Господи, прати ми, Господи, и аз като вас чаках Господа ми прави и така останах неженен. Господ ми казва, това момиче, ако го поканиш, е съгласно да се ожени за теб. Викам, а, ще го кана. Не, Господи, искам тя да си дойде дома у нас. Ама нема да дойде. Нема да дойде. Затова, брат Сашо, действайте бе, хора. Ми действайте бе, толкова млади сестри има по църквите. Те чакат некои да ги покани, да създадат семейство. Господ да ми каже коя е. Да, Господ да каже. И Николай чака дома да дойде. Ма тя па може и да дойде, не да знам. Но аз имах сън, че Господ ми говори. Много се радвам за теб, че не се ожени. Това е пък другата страна на въпроса. Защото ако беше се оженил, жена ти щеше да ти стане идол. Жена ти щеше да ти стане идол. Аз съм меки чък и тя щеше да ми се качи на голова.
предполагам, работа, да, четахме го. Брати и сестри, да се молим за нормализиране на кръвната ми захар и за съпруга, брат Сашо, ще се молим отделно за него. За тия неща трябва да бъдем да се гони този дух на диабет. Амин. Това е демон. Това демон трябва да бъде изгонен. Брати и сестри, молете се за сина ми. Има бюргер, изгревяване на кръвнака, сестра Темирушка. Моля ти си, сестро, носи дреха, трябва да се молиме. Аз съм свидетел, Господ и цели ставли от бюргер на краката. С пламен се молихме в Франция за една алжирка с бюргер на краката. Бог и цели, носете дреха, направете всичко възможно. Господ е мощен и силен да го изцери. Брата и сестри, молете се на нашия Господ за проблем от денонощния шум отгоре над апартамента ми, от съседи над мен и до мен. Моля ви, брати и сестри, наистина да се молиме, но какво да правим аз цялата пролет и цяло лето ми бръмчеха и тия панели от другия вход, ако някой пробива, си чувства, нали, до леглото ми, ако от, над мене, ако под мене и все някой има, който бръмчи там. Ама какво да правим? Да се молиме Господ да ги вразуми тия човеци. За сестра Розалия, правилно зарастване и победа над демона, който мъчи и тероризира. Това е истината, това е демон. Трябва да се гони този демон от нея. Трябва да се гони този демон от Кристина. Краси поръча да се помолиме за нея. Бог да я освободи от дух на немощ. Не знам. Много хора се оплакват от дух на немощ. Немощ. Това е може би от високата температура и от влага. Но на мене ми е дадено, тъй като аз съм хранен с изотопи, облъчван с изотопи и усещам, когато радиационният фон е повишен. Вчера и преди няколко дни радиационният фон е повишен в България. Некъде става нещо по света. И така беше скоро, преди известно време, и казаха, айде там в Белгия ли е гръмнала някаква такава станция. Радиационният фон е повишен. Нека тия изотермистите да вземат апаратурите и да излеят навън и да мерят и да видят, че има нещо. Има нещо и това смачва хората. Този фон смачва хората. Чувстват се смазани. Млади хора ми се обаждат по телефона. Чувствам се много немощно. Сърцето ми едва ми издържа. Млади хора, нещо става. Но може и да това е от високата температура и влагата. Когато няма влага, нали, аз съм бил в Египет, лъжаха там, че температурата е 42-43, а тя беше 49. Или 50. И като караш колата, ако си отвориш прозореца, все едно, че от тещ те духа топлина върху главата. А брат Христо е бил по синята, той ще ми каже. Но си търпи, приятно ти е, все едно се греш. Нали? Все едно се греш. А когато е влага и температура, тогава става лошо. Но това са белези за последното време. През зимата в Канада минус 40 градуса. Сега в Канада 52 градуса. 52 градуса. При 41 градус, при 41 градус в тялото на човека измират раковите клетки. При 41. А при 50, ако се нагрееш, ще се запалиш.
Брати и сестри, помолете се за мен. Водата ми горчи и не мога да я пия. Имаш проблем нещо с злочката, сестро, ще се молим. Може би имаш проблем с злочката, защото ти горчи. Не знам какво е, брат Петре, нещо влиза във водата с сменца, нещо като черни. И ставаме водата горчи. Сега ще се молим, ако има други нужди. Аз дадат три бележки. Три бележки ти даме. Къде са тия бележки? Някъде си ги оставя. А, тука да не бех отгоре ти. Не. Ни, когато ходих, нали имах проблем с дистанционното? Не. Тука са три. Те са на едни карирани листове. Розалия не си ти. А нема да ви. Тука са се залепи. Тия ли? Не, тези. Тия. Не са. Добре, аз ще ги кажа. Ма нема ги, бе. Ти и четах. И четахме ги, ето. Мъж за работа, за Розалия, това го четахме, това че. Ще ти видях отвънка. Абе, не знам къде са тия билещи, да не са път тука. Молиме се, правим отричането и накрая, отче наш символа на вярата, накрая, нали? За да може, след това ще се помолим за Сашо, ако има друг да седне отпред. И след това няма да има помазание, защото приемете кръвта и тялото на Господ Исус Христос е по-голямо от мирото. Когато приемаме кръвта на Исус и тялото на Исус, ако го вярваме, това тяло ще ни изцели и ние ще се избавим. А след това вие се наредите отново тук, всички да бъдете помазвани, но пише там, зле ли страда някой да бъде помазан. Аз ви разбирам, но за някои хора, като с нас, старците, малко ни е трудно всички да ви помазват. Дали седе, стоя тук да речем и 3 часа, и после се наредите тук един по един и отново за това само който има нужда. Молитва, помазани. Или брат Димитър, или аз помазани. А когато сме само, нямаме тия, нали, толкова голямо служение, тогава може всички. Нали, цялата църква може да се изреди. Има ли некой да прослави Бога? Ние сме се молили и той да каже, Бог, чу молитвите на църквата, благодаря на Бога. Сестра Сецка. Аз благодаря на Бога, че Господ откри причината за нуждата ми вкъщи и вината беше в мене, грешката беше моя. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Кажи се. Аз още веднъж искам да благодаря, че от молитвите и гърба ми, и краката ми, са трайно, ето, продължително в много добро състояние, от което дълго време не съм се чувствала така добре и много съм благодарна. И си добре, и си здрав. Да, и то това нещо продължи така дълго време, стабилно подобрение. Много съм благодарна. Слава на Бога! А сестра Мария за подходяща работа да се молим, а също да се молим за изцелението краката на сестра Вики. Има проблеми с краката. Мария съм аз. Кажи сестро отзад. Да се молим за един брат, който е на Бога, насто се казва, от немощ пада. Залитаме пада. Залитваш? Да. Кръвното добре ли е? Мисли, че е ниско. Ами при ниското се залитва, наистина. Но има и друго нещо, че може да има... Ще се молим и за тебе. Този... Брат нас
апарат, който се намира във вътрешното ухо, нещо може да е възпален и също така човека да залитва. И аз малко залитвам, защото си купих едни обувки да ми е леко, ама те ме бутат ту налево, ту надесно. Трябва да паза, да паза равновесие. Благодаря. Много са ми удобни, обаче ме бутат ту налево, стъпа така и те ме бутат. Добре, но ще се молиме. Господ е мощен. За Макси. Скъпи брати и сестри, аз съм много благодарна на Бога, че ми дава сили да се боря с всичките изпитания, които са пред мен. И това е просто чудо. Аз с много хора съм споделяла и как так, съм твоето място, до сега 100 пъти да съм умряна. Че ето, Максим е тук. Борим се 4 години. След последното излизане 4 пъти беше в психиатрия. Ми изписаха ми го, не беше добре. С 4 вида лекарства, инжекции. Като ги прочетох, нали, ние си ги пиехме редовно, като прочетоха ми то такива противопоказания, да ви кажа, и за стари хора, за Алцхаймер, за Паркинсон, на това младо момче. И аз се молих непрекъснато на Бога и той ми каза се, намалявай лекарството. Сега в момента сме само едно от лекарства, взимаме по половинка вечер. С тенденция да го махнем и него, и инжекция 2 пъти в месеца. Ами, слава на Бога, детето е по-добре, не е този надут и жълт и блуждаещ поглед има, и много беше напълнял. Сега стегнат, повече зарен, има цвят на лицето, и миналата неделя в Първа евангелска пастор Никол му казва: сам пожела да дойде на църква, много време не беше идвал с мене, сам пожела, и пастор Никол казва: Максиме, ми погледът ти е много бистър, казва, слава на Бога, но намалихме лекарството. Това. И други, нали, неща ми се случват, много време не бях ходила на гробища. Не реших да изчистам на баща ми гроба и се заредих с пособия и отивам на Мала Шевци с ръкавици така, ще чиста, идва една кола. И добър ден, едно момченце слиза, викам: вижте какво ще ви кажа, аз пари нямам, дошла съм да си чиста тук. Ама, госпожо, вие сте сама. Казвам, не съм сама. Господ е с мен. И той продължава: ама струва 40 лева чистенето, 60 лева да се досипе пръст. Викам: благодаря ви много, но за този месец не съм ви включил в моите разходи. И то момчето се оказа брат във вярата. Наш брат казва: госпожо, и дойде неговия шеф. И той казва: на тази госпожа аз ще й помогна. Ти да взема машината и изчисти всичко. Викам: о, слава тебе, Господи. И понеже баща ми не беше вярващ, и аз викам: видя ли баща ми? Има Господ. Има. Ето това е истината. Слава на Бога. Брат Патриков. А нещо, информация за Мирослав. Тук е, в България. В България. В Белин. И помоли да се молим за него. Има желание да дойде, вероятно в понеделник ще успее, защото директно са отишли до там с деца са и могат да ги оставят при възрастни. Да, добре. Има образование на десния крак. Господ да го стопи и да го унищожи. Защото по неговото свидетелство, то искрено, неформално се покаява по мирния договор. И аз вярвам, че брат Мирослав ще бъде изцелен. Когато го правим искрено, Господ вижда нещата, изповядаме греховете си, не хитруваме и тогава резултата е на лице.
Ами да се изправим и да се... А, още една нужда има. За сестра Полина. Кой? За сестра Поли. Поли, да, за дете и за моите проблеми. И работа. Да. Добре, сестра Поли и Димитър, Бог да ги благослови с чадо. Ние сме свидетели на този случай. Господ да ги благослови. Слава да бъде на името ти, Господи, стоиме в Твоето присъствие. Вярваме, че Ти си с нас, вярваме, че Ти си в нас, вярваме, че Ти си на това събрание. И сега Те молим и за всички тия нужди, които ги прочетах. Моля да бъдат представени като писмени молби пред Божия престол, да бъдат разрешени проблемите на братите и сестрите, плюс тези, които сестра Йоанна предлага, за нейната работа да се разреши проблема. Молим Те за сестра Поли да я благослови с чадо. Господи, ние сме свидетели на много наши брати и сестри, а радваме се и те се радват. Спомняме си за тези, които нямаха деца по 5, 6, 7, по 8 години, по 10 години, 12 години в Германия. И Ти отговори и ги благослови с чада. Не едно, но две, а даже и три. И ние Те молиме, Господи, и Поли да бъде благословена с деца. Отвори утробата на Поли, както отвори утробата на Ана и тя роди Самуил, както отвори утробата на Ана и тя роди майката на Исус Мария. И така, Ти си мощен и силен да даде сила за зачеване и зараждане. Господи, молиме Те да ни благословиш, да ни помилваш, ние стоим пред Тебе в Твоето присъствие и си спомняме за Твоите кръсти, страдания и мъки на Голгота на кръста. Твоята кръв, Господи, да ни поръси, да ни очисти и да ни освети. Ще пристъпиме към Твоята кръв и към Твоето тяло. Господи, ние изповядваме, че това е Твоята кръв, че това е Твоето тяло. Заедно с този хляб ние взимаме тялото на Господ Исус Христос. Заедно с това вино ние взимаме кръвта на Господ Исус Христос. Защото това са думи на Божия Син. И Той не може да лъже. Това е моето тяло. Това е моята кръв. Господи, ето, сутринта слушах разни професори, това са символи. Не са символи. За тях са символи, за нас е тяло Христово и кръв Христова. Слава да бъде на името! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим и Ти. Молиме Те, вразуми ги тия професори, тия учени, които объркват умовете и сърцата на хората. Господи, смили се за нас. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Пороси ни с Твоята кръв и очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие. Молим Те, Господи, благослови и помилвай ония, които не Те познават, да Те познаят. Отново Те молим за България. Опази България от катастрофални наводнения, от епидемии, от земетърси, от пожари. Опази България от всяко зло. Алилуя! Благодарим Те, Господи! Благодарим Те, че ни опазиш, Господи! Молим Те, Господи, смили се за сираци, вдовици, сиромаси. Молим Те за тази сестра, която е закъсала. Молим Те, помогни ни да я открием, да я намерим и да й помогнем. Но и Ти употребявай тия, които могат да помогнат на такива имена, които са в нужда. Слава да бъде на името Ти! Сега идваме при Тебе, Отче святи и праведни, в името и достоинството на Твоя единороден Син, и идваме да сключим мирен договор с Небесното Царство. Ние го правим всеки месец, много подвълвяваме този договор. Защото аз вярвам, Господи, че Ти изговори тези думи. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с небето. Да, Господи. Който
откаже да сключи мирен договор с Небесното царство или го направи формално, няма да бъде изцерен, а ще бъде изтребен. Защото ще бъде очистена земята от това извратено и нечестиво поколение. И затова сега ние идваме и казваме: Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, съжалявам за всичко, което съгреших, съжалявам за всичко, което съгреших, с думи, мисли и дела, с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, и Те моля и Ти да им простиш, и Те моля и Ти да им простиш, обичам и почитам моите родители, обичам и почитам моите родители, и прародители, и прародители, и прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от престъпленията им, и от пороците им. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля Те, унищожи проклятието и замени го с благословение. Защото аз вярвам, че Ти като увисна на Голгота на кръста, там на кръста взема моите проклятия. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магиосничество и други сатанински дела, разруши ги, Господи, защото е писано за Теб. Син Божий, Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди, дойди и разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моята църква. И разруши делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи учители. И от всичките им лъжливи учители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи, да бъда с Теб, Господи, и с Твоите свети, и с Твоите свети, и затова Те приемам, и затова Те приемам, за мой личен освободител, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар, и за мой личен. И те моля, и те моля,
Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. И изгори всяка верига. И изгори всяка верига. На тъмнината. На тъмнината. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери тялото ми. И изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Сега като се съединявам с Божия дух. Сега като се съединявам с Божия дух. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни и нечисти духове. Всички болестни и нечисти духове. Всички магиоснически духове. Всички магиоснически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете църквата. Напуснете църквата. И се върнете. И се върнете. Върху главите на магиосниците. Върху главите на магиосниците. Идете там. Идете там. Където Господ ви е определил място. Където Господ ви е определил място. И не се връщайте никога. И не се връщайте никога. Благодарим и ти, Господи. Благодарим и ти, Господи. Че спаси душите ни. Че спаси душите ни. Че освободи духовете ни. Че освободи духовете ни. И че изцели телата ни. И че изцели телата ни. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Всички болестни и нечисти духове. Всички болестни и нечисти духове. И ти, душе на рака, и ти, душе на рака, заповядваме ти, заповядваме ти, да напуснеш тялото на брат Мирослав, да напуснеш тялото на брат Мирослав, и да отидеш там, където Господ е определил място за теб, и да отидеш там, където Господ е определил място за теб, да не се връщаш, да не се връщаш, да не обрещаш други души. Сега се помоля вие. Амин. Амин. Душе святи, животворящи души, молиме те в името на Господ Исус Христос. Ела сега между нас. Ние вярваме, че си тук. Ние усещаме Твоето присъствие. И те молим и сега изцерявай. Ела. Ела с дарбата на изцерение. Тази дарба е Твоя, Господи. Тази дарба е Твоя, Души Свят. И затова те молим и изцерявай. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай уши. Изцерявай зрение. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай стомаси. Изцерявай панкреаси. И изцерявай бъбречни заболявания. Амин. И изцерявай бели дробове. Амин. И изцерявай черни дробове. Амин. И изцерявай жлъчки. Амин. Стопявай и унищожавай туморни и ракови образования. Амин. И изцерявай душевни болести. Амин. И изцерявай генитали. Амин. И изцерявай кожни болести. Амин. И изцерявай кости и стави. Амин. Стопявай шипове. Амин. Унищожавай артрит. Амин. Освобождавай от депресия. Амин. Молиме ти сега за Максим. Господи на силите, молиме ти за това момче, за съвършено изцерение. Амин. На духа, душата и тялото му. Амин. Молиме ти, Исусе Христе, Сине Божий. Изпълни Словото си върху Максим. Ти казваш, а повярвалите
ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове. Ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Всички болести, нечестиви духове, сега ви заповядвам в името на нашия Небесен Отец. Покорете се на името Исус и се махайте от живота на Максим. В името на Исус напускайте от темето на главата му, до пръстите на краката му. Душе болести и нечист, всеки дух на смущение, на опресия, заповядвам ти в името на Отца Сина и Светия Дух да напуснеш тялото на Макси. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. В името на Исус напускай. Господи, изпълни Словото си. Повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Изпълни Словото си, Господи, слава да бъде името ти. Аз съм от повярвалите. По Твоя заповед полагам ръце за изцерение на болни. Изцери Максим, Господи, помилвай го. Слава да бъде на името ти. Амин. И да ти помажа. Хвала. Добрици. Господи, молим се за Бойка, има проблеми с добриците. Прегледане на Твоя небесен скенер. И каквато болка и страдание има в него, в нея, развържи я, освободи я и цари я. Господи, сила й дай. Да изхвърли тия книги с атеистично, безбожно съдържание от къщата си и да се освободи от тия идоли, да и ти да я развариш, освободиш и цариш. Помилвай я, Господи. Промисли и за работа. Помисли и за живота и бъдеще, защото е самотна, самичка. В името на Исус те молим. Амин. Ти привратай. Господи, молим се за брат Александър, душе на диабета, сега ти заповядвам в името на Отца, Сина и Светия Дух, да напуснеш тялото на брат Александър, да се махаш от тялото му и да отидеш там, където Бог ти е определил място. Господи, благослови го със съпруга. Молим те, Господи, ти си световник. Ние знаеме от Стария Завет и жената на Танегиз, проявам и Яков, че ти промисли за тия, които ти беше определил. Така вярвам, че има най-подходящата другарка за брат Александър. Моля те да го срещнеш с нея. Моля те да я срещнеш с него. Моля те да ги срещнеш и да се радваме на едно хубаво, почтено християнско семейство. Моля те, благослови ги. Разреши проблемите с брат му, с маха му, с майка му. Бъди с него винаги и навсякъде. Амин. Господи, ето тази твоя равиня има проблеми. Тя е направила това отричане по мирния договор. Отрекла се от Сатана и от всичките му пълчища. Приела те за свой Господ и Спасител, за свой освободител. И сега те молиме да бъде развързан и освободен от духа на мрака, от духа на тъмнината, да бъде изведена в светлината и да я освободиш от този проблем. Всички болесни и нечисти духове, заповядвам ви да напуснете тялото на мим. Амин. В името на Исус, вън от тялото, откъдето и да сте дошли, напуснете тялото. Моля те, Отче святи и праведни, пораси я с кръвта на Твоя единороден Син, очисти от всяка неправда, освободи от кръвнина и от всякаква наследствена обременена. Моля те, развържи и освободи я, Господи, за да бъде здрава и силна. В името на Исус всички болесни и нечестиви духове, напуснете тялото й. Излезте, освободете я. Идете там, където Бог ви определил място за вас. Заменяме ви с дух на сила, любов и себевладение. В името на Исус. Амин. Молитвата продължава. Дух на шизофрения.
на самовнушение, на внушение, на опресия. В името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, по силата и действието на Святия Божий Дух, Ти заповядвам сега да напуснеш тази душа. Дух на шизофрения, напусни тялото. Слез в името на Исус, напусни тялото. Не се връща и не обръща и друга душа. В раните на Исус тя е изцелена. Кръвта на Исус е върху нея. Господи, измия с Твоята кръв Исуса Христе и осветия, и очистия, и развържия, и дай съвършен мир и съвършено спокойствие. Господи, моля Те за пълна победа и пълно изцеление в нейния живот. Моля Те, защити ума й, защити мислите й. Дай това, което мисли, да го възприема. Отвори ума й, отвори ума й. Господи, да разбира писанията и да ги възприема. Моля Те, бронирай чувствата и бронирай ума и паметта и срещу тъмните сили. Никакво внушение да не се докосва повече до нея. Моля Те, помогни и да живее в чистота и в святост пред Теб и да се разпръснат и да бъдат унищожени. Всички клетви, заклинания, прокови, изпратени от магьосници, дошли по наследство или поради неразуме, да се разпръснат и да отидат там, където Бог има определило място. Амин. Господи, предаваме тази сестра на Твоята благодат и вярваме, че Ти ще ни зарадваш с нейното съвършено освобождение. Амин. Молим Ти също за брат Тодор. Освободи го от дух на диабет. Амин. Душа на диабета. В името на Отца, Сина и Светия Дух те връзвам и ти заповядвам. Напусни тялото на брат Тодор. Амин. Слез и ти там, където Бог ти определил място и не се връщай. Амин. Душа на диабета, напусни тялото. Амин. Заменяме ти с дух на сила, любов и себевладение. Амин. Твоите ръце оставяме това семейство. Господи, благослови ги. Амин. Благодаря. Господ да бъде с вас, не бойте се. Така, да завършим с Отче наш и символа на вяра. И има трети. И сега искаме да ти се помолиме, Творец и Господар на Вселената, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да си свят и Твоето, да дойде Царство Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукава, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе казано за нас при Богия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието,
и се възнесе на небесата, и се ни отясна на Отца, и ваше доле за слава, да са ви живи и мъртви, и царството му ще има край. И от Отца Его, Господа, Генуши Кърлячия, който Отца изхода, комуто се поклани и го славиме на радост от своя Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и Господска църква, че изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те за всички по-отделно, за всяка душичка, която се намира, и за тези, които сега влезнаха, проблемите им да бъдат разрешени. Амин. На тях, на децата им, амин, на роднините им, амин, на бащите им, амин, на майките им, на съпругите, на мъжете, амин, на жените. Молим и Ти за ония, които са далече от Теб, наши роднини, привлечи ги към себе си, допусни ги, спаси ги, Господи. Молим и Те, обърни ги към себе си и доведи ги в църквата, за да се прибавят към спасяващите. Сега Те молим и за тези дрехи и стигаме ги пред Твоя небесен престол. Ние сме свидетели на молитви върху дрехи, как беха изцерени от рак на белия дроб, от Паркинсон, от главоболия и от други заболявания. И ние вярваме и знаеме, че донасяха дрехи върху тялото на апостол Павел и бесовете се отмахваха и болестите ги напуснаха. И ние сме свидетели на такива изцерения. И затова Те молим, освети тези дрехи. Освети тези дрехи. Молим Ти, Душе Святи, освети ги с Твоето присъствие и Те молим да придружаваш тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата, посети ги със сила отгоре. Изпълни ги със огъня Си и изцели ги от всяка болест и от всяка немощ. В името на Исус. Амин. Боже, да седнете. Ако има видение или откровение, да бъдат изповядани. Ако някой е усетил помазание, присъствие и царение, болката е изчезнала, също може да прослави името Господне, за да се насърчава. Ако някой има откровение, откровението трябва да се дава, за да църквата да се насърчава и да стоиме и да ходим по дух. Когато се молеше за България, просто ми се припомни това, което ми е дадено като откровение. Представи България и народа и управниците за покаяние. Представи България за освобождение от духа на Антихриста. Молете се за защита на всички сиромаси, вдовици, сираци, немотни, немощни, малоимотни, безработни, за защита от силните, нечисти грабители, човеци, които са забравили, че са българи. За семейството, когато се молиш, не само за брат Сашо, но ти спомена и други, така и друг път съм чувал, сега го чух малко в по-друг вариант. Самите тези, които искат семейства, да се молят, да ги подготвя за семейен живот. Това чувам, това казвам. Защото може да не са годни за такъв живот. Тук се молеше, може би последната му тук за сестричката, да в раните на Исус тя е изцелена, когато каза. В раните на Исус, в кръвта на Исуса тя е изцелена. Просто, от шизофрения. Така, идваше, предната ли, не знам, както и да е, когато споменат тия думи. Раните на Исуса, кръвта на Исуса и преди идваше Голгата, а този път Голгата изведнъж много се усили. Усила на Голгата се поля. Ами, вярвай се, не се бой. За Поли,
зърчало. Виждам едно малко бяло агънце. Почти новороден. Слава Богу, че е агънце, а не е козле. За изцеление на различни болести. Виждам, че съдиш цветя. Ти съдиш цветя. За Максим. Той потопи се целия в чиста вода и след това си извади главата. Не бой се, Максиме, Господ те очиства. Не бой се, Максиме. За Бойка, за добрците, виждам една каруца раздрънкана с един черен кон и върху нея, върху каруцата води водачник. Човек води каруцата. Окей, ти се разправяш с някои хора, така излезеш много смирена, ама има нещо разправи в живота. Има ли сте? Има. А за какво се разправя? Делба за имот ли, за какво се? А? Не мога да се сетя в момента. Ама не може, ако ти не си в мир за човеци и ти не се разправяш и не им прощаваш, и Господ ти те чува и не ма да ти прости. Разберете, Господ няма да отстъпи от Слово. Ако вие от сърце не простите на човеците прегрешенията им, които върху вас вършат, и Господ няма да прости вашите. Той няма да се пазари за мене, че съм аз или някой друг или. Това е основен закон. Исус като го казва, прощаваш на всички човеки. Той е те обидил, Оля ти казал, не знам какво прощаваш, за да може Господ да прощава. Това видение не се дава случайно. Аз не съм съгласен, че виденията са от бесовете. Ето това видение се казва, че там е причината в живота. Прости на всички човеки и не се бой. За тази сестра, за която се моли накрая, че има различни проблеми, мисля, че бяха бесове, самолет, изтребител. Молитвата за Лили отлетя небето. А, още е написано. Така. За Ели има няколко видения. Първо, Псалом 22. Той е много хубав. Освен този псалом, има още много псалми с молитви вътре. Четете ги и за Тошко се отнася. Освен това я виждам, че вътре в един спасителен пояс и плува. И след това виждам една пропаст, в която е хвърлено едно бяло въже и тя се изкатерва по въжето и лиза от пропаста. Самата тя трябва да прави усилия. Усилия. Да се противете се на дявола и той ще бяга от вас. Идват разни внушения, идва нещо. Изпитвайте неща. Има хора, които аз общувам с такива хора, обаждат ми се по телефона, които са болни, и казват. Брат Петре, искам да те питам нещо. Ти днеска мислиш ли нещо лошо за мен? Ма не съм изобщо мислял, бе, сестро. А или някой брат се обажда. Бе, ти какво мислиш за мен? Че аз съм ненормален, нали? Ама не мисля нищо, бе. Ама тук е ти, дух ми говори, Петър Велев мисли за тебе, че ти си ненормален. Той те мрази. Ама как ще те мраза, бе, братко, бе? Аз се моля за тебе, бе, не те мраза. Бори се срещу тия. Това не е верно. Изпитвайте нещата. Изпитвайте нещата. Аз мразя греха в човека, но никога не мразя. Не мразя и най-големите атеисти и безбожници, защото какво да ги мразя? Ако ги мразя, кого служа? Служа на врага. За дрехите виждаме едно цъфнало кокиче. И освен това, като ги вдигна нагоре, от един душ потече чиста вода. Голяма вода. Осветени са дрехите, приемете ги с вяра. Приемете ги с вяра. Приемете ли ги формално, няма да има резултат. А
Когато ставаше въпрос за хората, които искат семейство, нали апостола каза, ако не сте женени или омъжени, служите на Бога. Ако не ви казвам да не се жените, но ако се ожените, ще служите на жена си или на мъжа си, ако се омъжите. А обаче, ако сте свободни, ще служите на Бога. Ама така, дали ако са свободни, служат на Бога или не служат? Това е важно. Да. Нали, защото може да са свободни и да не служат на Бога. Но, по-добре, какво казва там Еклесиаста, казва брат Димитър, ги знае. По-добре е двама, отколко един. Един, ако го нападнат, нали, ако са двама, ще се отбраняват. А и тройното въже мъчно се къса. Какво иска да каже тройното живе? Еми, жената, мъжа и детето. Нали? Трудно ще се скъса. Така че Бог благоволява в женитбата, но апостол Павел каза, всеки си има своята дарба. Аз така, а друг иначе. Явно за апостол Павел е така. За мене също е така. Аз разбирам, че така Бог ме е призвал. А брат Антонио? За Бойка, виждам я Бойка, отваря една книга, голяма, затваря и оставя на някакво нещо там. Оставя на бюро ли беше, не знам какво. И след малко взима една книга, друга фърля зад нея. Взима една книга, фърля. Взима друга книга, пак фърля. Абе, така ли? Бойки, така ли? Да. Така е. Така е. Има разправи и с хората, Святия Дух открива. Сега пък открива, че се мотае с тия книги. Надява се, защото баща е казал, това е твоето съкровище, тия книги са твоето съкровище. И тя е повярвала, че това е съкровището, обаче това съкровище казва и там Господ, да нямате в дома си идоли, да не се ревне, да си вземете от златото на идолите или от среброто, за да не попаднете под същата клетва и проклятие като идол. Като идол. И в тия книги има проклятие. И ти чакаш там да намериш златото и среброто. И свърли ги. Сашка, кажи. Много си извинява, Петя, че прекъсвам за сестра Бойка, само искам да кажа, че аз бях обещала всяка седмица да ви помогна да изхвърлим книгите, но така се случи, че съм всеки ден по-късно на работа и не можах да отида, иначе тя иска да изхвърли книгите и аз съм обещала да ви помогна. Да ви помогли. Айде и други сестри и братя, помогнете и да се свърнат тия боклуци. Да може да се свърнат, защото тя погледне. А, има и хубави работи. А, не може. Може да има 90 хубави работи. И като има една хула против Бога, тая книга е за боклука. Разберете. Разберете. Ще дойде изтребител. Ще дойде изтребител над България. И дом, в който има идоли, ще бъде унищожен. Разберете го, Господ няма да се церемони. Както не се церемонише с любимия си народ, той народ, който той обичаше, не се церемони. И повтара, Господ, ето, там слушали се някакъв от Адвентната църква е говорил по някаква телевизия. Очистете домовете си. В домовете на християните има книги с богохулно съдържание. И свърлете ги от домовете си. Това разгневява Бога. Разберете го. Молитвите няма да ги чуе Господ, ако има книга там, в която Господ е подиграван, хулен и така нататък. По-нататък. За жената всяка деца моли с шизофрения. Виждам... С коя жена? За... Шизофрения, където да, шизофрения. Виждам една жена, която се е навела и си връзва тези такива ботуши до тук, но с връзки. И се е навела и така връзва.
бутуша си го връзва с една връзка. Трябва пак да се молим, е възможно върху нея нещо да е връзвано. Разбирате ли? Да има магиосничество. А в рода ви има ли болни от шизофрения? Баба, дядо? Не знам. Никой? По линията на майка няма. Няма. А майка не знаеше, дали майка ми почина преди 8 години близо, и не знаеше някой дали от страна на баща ми. Да. Но това видение означава, че има някакво вързване. Нещо вързване. Ще се молим и за развързване, за освобождаване, за разчупване. За те махли това разчупване. Наш брат пеше, понеже нали, тя не мога разбра точно, баща е по принцип е бил много върлов комунист. И когато те се покаяват с майка, и всъщност тя майка е била вярваща от много отдавна, по наследство от бабата още, и така приемат и покаяние по-късно. И всъщност той ги изоставя, докато Ели е била още съвсем малка, на 6 месеца. Но са го пускали комунистите да пътува с кораб по чужбина, което ми говори много неща. И така се е оплачила? Не, не, вероятно просто не е бил никак случайен за ДКП и за държавна сигурност. Това искам да кажа. Значи кого пускаха по чужбина по уния години? Нали, аз съм млад, обаче знаем всичко. Реално погледнато той е застанал против вярата и ми... И имам някакви привилегии заради това. И понеже е родина, да. Наследствената обремененост, почитам го, въпреки всичко, но се отричам от делата. Нали, отричам се от делата, защото ние си мислиме всички, читаме, че нашите родители са светци, нали, те са добри, те са добри. Ето. И аз сме свидетели на няколко случаи, нали, няколко случаи на брати и сестри, които нали, сега има, даже тя излезна по телевизията да говори. Баща е бил агент, не агент, а офицер от държавна сигурност и тя казва, че баща е бил много добър човек и никому нищо лошо не е сторил. И сега тая жена е пастирка, нали, Бог да я благослови. Ама нейният баща е бил в държавна сигурност, но изобщо на никого нищо лошо не е сторил. Така тя мисли. Ама тя знае ли делата на баща си? Знае ли тайните дела? И тя трябва да каже, отричам се от греховете на баща ми. Баща ми не е бил в държавна сигурност. Обаче аз казвам, знам ли делата на баща ми? Господи, каквото баща ми се грешил пред Тебе, отричам се. И аз съм сигурен, че баща ми се радва, като се отричам от греховете. Той няма, али да се... но... Това е истината, нали? Учите баща си, но се отричаш от делата. Защото не е възможно, не е възможно, според мен, човек да е държавна сигурност или полицията и да не е сгрешил. Понеже аз имам първи братовчет в полицията и го питам дали нещо не е съгрешил. Вика, един се опита да ме удари, вика, един хулиган там. Ма такъв бой му хвърли. Абе, викам, ако ти беше сън, така ли щеше да го биеш? Ето го, първи братовчет, ама го е пребил от бой. Защо? Защото е офицер от полицията. И не може, то е така, законът е такъв, не може да посегнеш. В Америка посегнеш и на полицай, направо те трепат, направо разстрел. А тук нашите посегат и на полиция, и на милиция, и на КАТ. Даже вчера казаха по телевизията, че един КАТ, че я спира някакъв шофор и он се нафърли му и го набил, ударил КАТ-джин. И сега КАТ-джин какво да направи? Ще го вкарат в ареста и ще иде да се отмъсти. Ако е християнин, няма да си отмъсти. Ама той не е християнин. И затова отричам се, отричам се от греховете на баща ми. И всеки казва, баща ми е толкова кратък, майка ми не е съгрешила. Не е верно това. И майка ти е съгрешила, и баща ти, и баба ти, и дядо ти, и прадядо ти. Всички са съгрешили. И затова отричам се.
Отричам ти и ще има резултат. Как? И за тази жена тук, където беше... Последната. Лили? Да, Лили, не знам как се казва. Виждам орех. Два ореха висят на по един конец. Да нема нещо, нещо да е въртено, нещо правилно. Два ореха висят на, на конец. Лили, има някакво връзване там. Тия конци, там има някакво връзване. Орехите са души. Две души са вързани. Да не си се занимавала нещо с баяния, с врачувания, с клетви, с клинания. За тебе се отнася, да, за тебе. За тебе, да, за тебе. Да не си се занимавала с врачуване, с баяне. Добре. Пак ще се молиме, но има причина. Две души са вързани около тебе. И оттам ти идват проблемите. За бащата на Ели виждам една змийска глава. Кой? За бащата на Ели. Виждаме една глава и езикът е господа. Ели, Ели, за която говорихме сега. А, Ели, там отзад. Да. Виждаме една змийска глава и езика на змията се подава от устата. Съска. Да. Отричане от наследствено обременение. Добре, брат Димитри, заповяда. Пак прекалихме с времето. Вижте как е добре да се събираме, да общуваме. Осетайте ли присъствието на духа? Той е между нас винаги. Тази занимава се с Божието Слово. Искам да прочета малко от Евангелието от Матей във връзка с Господната трапеза. Искам да внимавате какво Бог казва. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи, като даваше на учениците, рече: вземете и ястре, това е моето тяло. Взе чашата след вечерята и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Искам да запомните едно нещо. Същността на дадена дума, която Бог употребява в своето слово, когато за първи път се спомене какво значение влага той в своето слово. Това се запазва през цялото Божие слово. Не какво мислиме ние, какво смятаме си Бог, какво Бог е сложил в тази дума същността. За справка може да прочитате от Битие 22 глава. За първи път там се съобщава името любов. Какво Бог смята за любов? Вземи единородния си син, когато любиш, и го пренеси. През цялата Библия това е същността на Божията любов. Бог люби човека, както Боята люби сина. В цялата 14 глава на Йоан Бог употреба много пъти тази дума. Любиш, любиш ли ми? Който ми люби, ще пази думите ми. И какво? И Господ ще го възлюби. И аз ще го възлюбя. Не и обичам, а го възлюбим. В цялата глава на 14-та апостола се употребява по много варианти именно тази, която рига агапе, агапето, агапи, агапото. Но, но нашите преводачи не спазват тази същност на думата. И сега, за първи път Христос употребява тук за хлябът, за това негово тяло. Това е значението. Какво мислят вилите,
какво казва Христос? Това е същността, това е моето тяло, нищо друго. Това е моята кръв, нищо друго. Господ за първи път употребява при услужване на тази Господна вече и той дава същността на тези неща, които използва. Хлябът и виното. Казва, моето тяло, моята кръв. Другото е умение от човек. Няма символи. Няма... Това да си го представяме. Няма такова нещо. Бог не говори с символи. Бог говори с действителни неща. Затова не можеш да съгрешаваш против символа. А съгрешаваш против тялото Христо. Това казва апостол. Ако не правим разлика, съгрешаваме против тялото. Не казва против символа. Защото Бог не казва, това, е, това символизира моето тяло. Няма такъв израз Божието. Защо много люди? Ама това е символ. Ами Бог не говори с символи. Той говори с същността на неща. И им дава истинската стойност. Затова, когато искате да разбирате някои имена и термини в Божието слово, търсете къде за първи път е употребена тази дума в Божието слово. И как, защо е употребена? Какво слага съдържание Бог в тази дума? Това остава за цялата Библия. Какво е да... Това е същността. Така да разсъждаваме, да размишляваме, но да знаем как да използваме това слово, което Бог ни е дал. И сега ние вземе хлябът, делото на Господ Исус Христос. И сега искам преди да продължим, защото миналия път съм употребил един израз и една сестра е тук, тя се усмихва, защото тя употребила онова като молитва и Бог въздейства в неговото тяло, нейното тяло. Защото аз казвам, ако като взимате от хляба, помолите се, Господи, взимам Твоето тяло. Както Твоето тяло е здраво и съвършено, ако в моето тяло има нещо вредно, то да бъде възстановено, както Твоето тяло. И Господ въздейства. И сега, защо Господ иска да участваме в Господната трапеза? Когато взимаме от хлябата, ние взимаме тялото на Господ Исус. Какво е неговото тяло? Свято. И не участваме в тази негова свято. Това е всъщност. Когато пием от чашата, ние пием от кръвта на Господ Исус Христос, а тя ни очиства от всеки грях. И затова искам нещо другото. Когато се помолите на Бога и получите изцеление, а дяволът атакува умът ви. Вие трябва да се пазите. Какво атакува дяволът? Ами ти си толкова грешник, так Бог се стъпли, ще се занимава. Ами казва, верно е, грешни са, но аз съм го изповядал. А кръвта на Исус Христос ме очиства от всеки грех, злата лоши до лукави напуска моя ум. А отбиване е атаката чрез Божието Слово. Това е примерът ми го дава Христос. Писано е. Това отбива атаката на писано е. Божието Слово, то действо, то не е само Бога, то е Духът на Словото. Това е което Христос, думите, които ви говорят, Дух са и живот. Тие думи са Дух и живот, защото те са Божии думи. Те са извлечени от Него. И това Слово е вечно. Не зависи от мен, не зависи от теб. Това е вечно Божие Слово. Дали аз го признавам за Божие Слово или не го признавам, това не зависи от мен. То си е Божие Слово.
но аз може да се ползвам от него, като го приемам, че е Божие Слово. Това е проблемът на много християни, много учи. Ама то е как писано. Това е писано, но то е писано преди да дойде тук, при нас. Знаете ли къде е записано? Къде е записано Божието Слово? Псалом 119. На небесата. Твоето Слово е утвърдено навеки на небесата. Това Слово дойде при нас. Господ Исус Христос. Оттам дойде при нас и ни го даде. И даде същността на нещата. Затова, когато взимем от хляба, ставаме съпричастници на Божията святост. Когато пием от чашата, ставаме участници на вечния живот. Защо? Кръвта е изразява живота. 17 глава към Левит и там 11. Животът на плата е в кръвта и за това е дадо да служи за умилостовене на греховете. Защо кръвта служи за умилостовене? Защото тя е живот. Тя е свят. Тая кръв става свят. Тя е свят. Защо? Излиза от святия Бог. Защо? В Него бе живот. Кой? В Христос бе живот. И живота Той ни го дава. Това е моята кръв. Това е моят живот. Който пие кръвта ми, еде плата ми, има вечен живот. И затова Господ ни оставил тези чувствени, тази чудна привилегия. Да участваме в неговата трапеза и да си спомним за това, което Той е извършил за нас. За да въздейства в нашите грешни тела и несвяти, да ги освети, да ги очисти от греха и да ги представи пред себе си святи, съвършени, както е Той. И затова, като си Бог иска да си спомням всичко това. Апостол и евангелист Лука е записал: това проведе за мое възпоменание. Да си спомним за страданията на Господ Исус Христос. Да си спомним да затека тази кръв, която бе започна да се пролива още да ги взима. И там пред каменто на стилище, където четем Евангелист Матей е записал, че Павел, че си Пилат казва, ще го бие и ще го опусне. Боят беше нанесен от римските войници. Сухи и жили и сплетени, завършващи с шоломи топки или ремъци от кожа, завършващи винаги с кости счупени или голови топки, и всеки един удар се е бил, разкъсвал телото на Господ Исус Христос. Това Христос иска да помни. Някои историци, които изследват тези неща, казват, че са били нанесени повече от 90 удара от бич. Представете си, всеки един удар се е впивал, разкъсвал телото на Господ Исус Христос. И историците описват, разкъсването става до виждане, органите вътре, костите почват да се виждат, защото плътта е разкъсвана. Това Христос иска да помни, това Той понеси за мен и за теб. Не знаем какво е претърпял за мен, за теб. Защо? Защото заплатата на греха е смърт. А Христос понесе тази заплата. Четем в посланието към Римните, 6 глава, 23 стих.
заплатата на греха е смърт, а Божия дар е живот вече. Христос Исус. Христос понесе заплатата за мен, за теб. Ами даде какво? Божия дар, вечен живот. Това Христос иска да помни. И ни би събрали сега да си спомним за всичко това, което Христос извърши за нас. Той понесе всичко. Има един интересен израз в Евангелието от Лука и от Евангелието от Йоан. 323 глава. Христос от многото думи, които произнася на кръста, една от тези вече накрая. Той извика: свърши се! Какво? Заплатата е платена. Смъртта е дадена. Свърши се. Всичко е понесено. На гръцки термин се казва теталестай. Свършено е. Но това, когато началникът на затвора изписва този затворник, който претърпял, понесъл наказанието и трябва да си отиде, той написва един списък. Именно какви присъди му са пронесени и че всичко е претърпяно и е понесено и изплатено. След списъка каза, теталестай, изплатено е. Това прави Христос, като претърпява на Голготския кръст. Казва, теталестай, свърши се, всичко е уредено, законът е удовлетворен. Смъртта е пренесена. Той даде себе си. Това Христос иска да помни. И така. Ние заставаме пред тази Господня трапеза. Тя е Божия трапеза. Никой не може да определи. Ти можеш да вземеш, ти не можеш да вземеш. Тя не е моя, не е и твоя. Тя е на Господ Исус Христос. Той ни кани да участваме в тази трапеза. И казва, спомнете си за мен. И сега, като вземете от хляба, помолете се, Господи. Моето тяло е обредено, но твоето тяло е съвършено. Затова аз взимам от твоето тяло и ти се молим всичко това, което е обредено, ти да го съвършено възстановиш за името си. И сега, през нощта, когато Христос бе предаден все хляба, благословен, рече, вземете и яще, това е моето тяло. Ето за вас е хляб. Нека да благодарим за хлябата. Очи святи и прави благодарим. Благодарим ти за твоята безлика плащата. Благодарим ти за жертвата на твоя възлюбен, нашия Господ Исус Христос. И както неговото тяло безвъздишено на Голготския кръст. Ние ти се молим, че пак ние издигаме този хляб. И ти се молим ти да благословиш хляба. Благослови людите, като ще вземат. Той не си да бъде за нашето изцеление. Защото ти казваш словото си. В неговите рани ние си изцерихме. И сега ти се молим, благослови освети людите. Благослови хлябът, благослови ни според твоята благост. И ми ти се молим онова, което е увредено в нашите тела, да бъде възстановено според твоята благодат. Благослови освети хлябът, благослови освети люди, които ще вземат от това моля в Негото. Амин. Преди неща, което Христос бе предаден, всех тях.
Слава на Господ Исус, като е нас на Той. Те ще благодаря на Той. Боже мой, Боже мой, защо си ми оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш на думите, но охането ми. Боже мой, викам деня, но не отговаряш, и нощта, но нямам отдих. Но ти си святи, който си въстрен между здравите хваления. На тебе уповаваха бащите, уповаваха и ги избавиха. Към тебе извикаха, бяха избавени. А аз съм черви, а не човек, охоряван от човеците и презиран от людите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се, отварят устата си, киват си глава и казват: то була на Бога, нека го избави, нека го избави, понеже има благоволението в него. Но ти си, който си ми избавил, изведен из отробата на майка. Ти си ме научил да уповам, като бях на майчините си гърди. На тебе бях оставен от рождението си, от отробата на майка. Ти си мой Бог. Да се не отдалечиш от мене, защото скръпта е близо, защото няма помощник. Много юнци ми обиколих. Силни васански бикове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който ограби и реви. Разля се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък, разтопява се сред вътрешността ми. Силата ми изсъхна като черепа. А след вечерята Исус взе чашата в благослови. Благослови рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на Нови Завет, която се е пролила за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим в чашата. Очи святи, праведни, и ти благодарим за тази скъпоценна кръв, която от твоя възлюбен син на Голготския кръст. И се молим, очи благи, благословил свети и чашата, благословил свети и людите, които ще пият от нея. Те наистина да бъде за прощаване на греховете, защото ти казваш словото си, кръвта на сина му, Исус Христос, ни отсиства от всеки грех. Благодарим ти. Благослови от свети чашата. Благослови от свети люди, като ще взема на ти. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на твоя възлюбен син, и ти се молим да ни удостоиш да участваме в неговото царство. Това молим в неговото име. Амин. А след вечерата Исус взе чашата, благослови, че пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете. Кръвта на Господ Исус Христос, която бе пролята за мен. Пийте с благодарност сърцата и душите. Ти си ми свял пръста на смъртта, защото кучета ме обиколиха. Тълпа от злодейци ме окръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мен и ме гледат. Разделиха си дрехите ми. И за облеклото ми хвърлиха жребия. Но ти, Господ, се не отречиш.
пред теб са всичките мои противници. Огор са круши сърцето ми и страдам. А чаках да ми пожели някой, но нямаше никой. И отиши да ми, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и веждата ми напоиха с оцет. Толкова бе покровняло лицето му. Повече от лицето на кой да бил човек. И образът му от образа на кой да от човешките синове. Така, той ще се удиви много народи. Трите ще затварят устата си пред него, защото ще видят онова, за което им си е говорило и ще разберат това, което не са чули. Кой е повярвал в известието ми, на кого се открила мисълта Господня, защото израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да го гледам, нито красота да го желая. Той бе признан и отхвърлен от човеците. Човек на скърби и навикнал на печала. И както човек, от когото отвръщат хората лице. Признан бе и за нищо го не счетох, но той наистина понесе пешелта му и със скърбите ни се натоварва. И го счетваме за признан. Наистина той понесе пешелта му и със скърбите ни се натоварва. А ние го счетваме за ударен, поразен от Бога и на скърбени, но той биде наранен поради нашите престъпления. Биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани и се изцелихме. Всички ни се заблудихме като овци. Отбихме се всеки в своя път. И Господ възложи на него беззаконието на всинца. Той бе угнетяван. Но смири себе си и не отвори устата си, като агне, поведено на хлания и като овца, което престригачът си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез охладителен съд, а кой от неговия трот разсъждаваше, че бе отсечен от земята на живите, поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И Евангелист Матей е записал. Вечерът изпях хим и излязоха на Елеонският хълм. Hallelujah.
намирам, който чрез кръвта на единия вечен завет е въздигнал от мъртвите, великия пастир на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което угодно пред Него, чрез Исус Христос, кому да бъде слава по вечни векове. Сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Светия, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чедата ни. Амин. С църквата си на това място. Амин. С Христовата църква. Амин. В нашата сега и тези вековете. Амин.